Извършихме пълна корекция на следи от стар перманентен грим в различни нюанси с техника Hair Stroke Combo Brows. Останете с нас до края на видеото, за да видите клиентката и след ретуш, месец след основната процедура. Старите й вежди имаха следи от сивка в пигмент и бяха асиметрични. Новият цвят успя да прикрие всички недостатъци и да уплътни веждите, да им придаде цвят и много по-мек завършек. По желание на клиентката наситихме веждите в много топло кафяво, което за щастие успя да се запази и точно преди ретуш. Макар и да не е видно от снимките и видеото, веждите в реалността преди ретуш бяха изключително естествени, топли и кафяви, като само леко ги подсилихме, а в момента виждате резултата след ретуш и това са веждите, които изглеждат по този начин окончателно и ще се запазят така за следващите няколко години. Ако и вие искате да усвоите техниката Combo Brows, заповядайте в нашите обучения този октомври, когато ще изучаваме Microblading Combo Brows от 1 октомври чак до 26. За информация и записвания влезте в сайта ни www.microblading28.com. Очакваме ви!